Вие сте с Имоти под ъгъл, новият подкаст, в който си говорим откровено, искрено, но и с отношение по наистина важните теми от сектора на имотите. Аз съм Джиджи, с мен са Виктор и Марто и това ще бъде форматът, в който ще ни гледате в следващите епизоди на стримата именно. В първия епизод засегнахме темата за това пука ли се балонът в имотния сектор, има ли криза в имотите, а сега ще засегнем една тема, която е малко по-лична за момчетата и именно ролята на брокера, на добрия брокер, но и кога трябва да внимаваме и защо имаме изграден може би някакъв негативизъм към тази професия. Задали сме темата като безполезни ли са брокерите? В никакъв случай не казваме, че са такива, но това е някаква провокация към вас, момчета. Преди да започнем разговора, да ви подсетя, ако първият епизод не сте го гледали все още, линкът ще бъде сложен в описанието на този подкаст. Също така може да се абонирате за нашия канал, за да следвате всички нови видеа от подкаста и разбира се темите свързани с имотния сектор и така. Директно към темата, защото, както знаете, много често си говорим за какво ми е брокер при купуването на имоти. Не мога ли директно да звънна на един инвеститор, на строител и да си купят по този начин имота. Само че защо вашата роля е важна, значима и ако трябва да определите и да опишете каква е тя, как ще го направите? Ще започна с това, че брокера в идеалния му вид, значи така както трябва да е описан в книгите с функциите, които изпълнява, е нужен. Брокерът, който е wannabe брокер, лицето, което просто е чуло, че в тази професия се изкарват пари, пристрастило се, гледайки обяви в сайтовете за работа, в които пише 10 000 лева, в случая вече може и да са 10 000 евро месечна заплата, каза си, край, вече станах богат. Тези хора, за съжаление, не са нужни на купувачите, от гледна точка на това, че това са просто за мен едни отключвачи, едни развеждачи и така нататък. Така че смятам, че има брокери, които не са нужни и има такива, които са нужни. С тази разлика, че като ми каже някой колега, еди какво си, винаги първо питам какъв колега е, за да разбера, да ми се представи от коя агенция, за да мога преценя дали всъщност това е брокер или е лице, което иска да бъде и просто да вземе някакви пари, не малки, за едно отключване. Ти всъщност от колко години си на този пазар? Ключово мога да кажа, че от около 7 години. Преди това съм се занимавал за удоволствие, можем да го кажем. Защото много важно е да се каже, че то не е само за имотния сектор. Когато човек прави нещо с желание, нещата му се получават. Значи в началото всички сме започнали от някъде. В началото започнах да работя за име, за да може после името ми да работи за мене. Но не трябва да се отпускаш, защото ако го направиш, пазара директно те измества надолу. Затова трябва постоянно да работиш за името си, за да работи то за тебе. Марти, как се чувстваш от така поставен въпроса, полезни или безполезни ли са брокерите? Какво усещане създадох от теб? Често казано, този въпрос е много легитимен, както е модерно да се използва тази дума, защото на един пазар, в един сектор, в случая с недвижимите имоти, има както професионалисти с по 15, 20 и повече години опит, така и хора, които тепърва започват от някъде и стартират. Ето защо бих поставил отговор на въпроса нееднозначно в един по-широк контекст. Независимо за каква професия говорим, неизбежно е да търсим добавена стойност от човека, който върши някаква услуга или произвежда някакъв продукт за нас. Тоест, този въпрос е валиден не само за средите, за брокерите и за средите на движимите имоти, като цяло във всяка една сфера на живота би могло да е валидно дали сме доволни от услугата, която получаваме. Дали сме доволни от продукта, който получаваме. Така че в по-широкия контекст разбирам напълно въпроса дали са полезни или безполезни брокерите. Факт е обаче, както и Виктор спомена, факт е, че просто сферата на имотите е много апетитна от гледна точка на понякога, може би, много бързи приходи, постъпления и за това, имайки огромен апетит, много хора се насочат на там. Без предварителна подготовка, много често без изкаране на някаква квалификация, курс, сертификат или каквото и да било. Човек, за да стане брокер, му трябва, съжалявам, но е така, един телефон, малко самочувствие
и утре може да бъде пуснат на пазара на движими имоти и да опита късмета си, така да се каже. Така че има голяма разлика между цялостно отричане на професията като професия и нюанси, естествено, в това каква добавена стойност реално за клиента се добавя. Добре, само задаваш така или иначе посоката на разговор за добавената стойност на брокера и каква е тя при закупуването на имот. Защо наистина е по-ценно за нас да се обърнем към вашия професионализъм и вашата експертиза? Веднага ще задам един въпрос. Значи аз и друг път съм го използвал, тъй като всеки държи на външния си вид. Когато ходиш на браснар, сам ли решава, макар че да, може да си го направиш или да си направиш пострижката отзад, предпочиташ да заложиш на някой, който го е правил това години наред и няма да обърка нещата, защото утре ще трябва да те лъснат 0 номер, което това е доста показателно, дори и при имотите, защото директно да те окастрат финансово, нещо, което се случва много често. За съжаление, в пазара на имоти, всъщност това е за съжаление на тези, които не се ориентират по правилния начин, защото има една приказка, че света ще свърши, бълъците не. Колкото и брутално да звучи, и факт е. На доказателството го имаме години наред и с пирамиди, които са включително и финансови, и имотни, всякакъв вид измами. Тук мога да напиша една книга, защото във всичките тия години, в които съм работил, съм се сблъскал с всякакви опити за измама и тук е момента, в който легитимния и обиграния брокер, той трябва да предпази клиента си от тези измами, защото клиента, наемайки ни, той не е длъжен да знае за всичките тези хватки и измами, които се случват. Включително много е при продажбите има огромни, при наемите вече е море от измами. Значи като се започне от фалшивите обяви, дам ви много интересен пример. Това, с който се сблъскахме. Много апетитен апартамент под наем. Отиваме, харесват го моите клиенти. Винаги задължително нещо, което не го правят голяма част от брокерите. Аз изисквам да видя нотариален акт, за да видя някаква собственост на имота. Собственика, който се представяше за такъв, каза да, ще ви го покажеме. Казвам, окей, когато видиме нотариалния акт, тогава ще разпишем, да видим, че вие сте собственика. Да, изчакайте, долу в кафето ще се видим, така и не се появи. В крайна сметка го разнищихме, оказа се така доста мащабна измама, защото какво беше направил въпросният човек? Взел Airbnb под наем. В този апартамент започнал да води огледи, пуснал е много така примамлива обява, взимал е капано на някои хора, до други още по-нагло е стигнал до сделка, която е подписал. Оказва се, че в особено големи размери е направил измамата, значи около 50 човека е успял да завлече. И ето така създаваме негативния имидж на брокери, когато има... Когато не са ги предпазили, клиентите си. Не само това, и когато има една нелоялна практика, и то в случая, смея да кажа, дори това е престъпна практика, не просто нелоялна, нормално е да се разчуе много повече, отколкото една добра и лоялна практика. Тоест, когато един брокер си свърши добре работата, няма да достигне до толкова много хора, отколкото когато някой се обарил по този начин. Ако мога да направя една препратка с моята професия, за нас е много важно да притежаваме качества като твърдост и категоричност, тъй като ние работим с информации, с факти. И много лесно има хора, които биха се подвели по информация, но ние трябва да бъдем категорични в това, което искаме да разработим и да го проверяваме внимателно. Слушам ви и двамата и си мисля за качеството, наречено безкомпромисност. Тоест да бъдете наистина категорични и безкомпромисни, когато говорите с собственици, строители или инвеститори, защо това качество може да се окаже ключово. И е ключово да си безкомпромисен. Ето това, което казваш за... Дай много добър пример с измамата. Ако не си бил категоричен за нотариалния акт, ще да бъдеш излъган. Факт. За съжаление има голяма част от колеги и не точно колеги, които се представят за брокери, на които това няма да им направи впечатление. За тях е важно просто да вземат комисионната. Те не се договарят за цена. Примерно, аз винаги, независимо, че сме постигнали, клиента ми иска сделка, било то за покупка или за наем. Аз му казвам, чакай, дай да пробваме да смъкнеме. Защо голяма част от брокерите не стигат от тази стъпка? Защото комисионната им е пряко обвързана. Колкото по-висока цена, толкова по-висока комисионна. Но тук вече идва момента, в който човек работи за името си и когато
в едно общество, както ти спомена в първи епизод на подкаста. Аз работя доста с рускоговорящи клиенти. В техните среди, примерно, вече се знае, че аз мога да договарям цени. И съм се научил да го правя. Дори ми е удоволствие. Аз обичам да Ама точно това иска един цената. купувач, според мен. Аз по-скоро ще се радвам да работя с брокер, който е готов да прави такива преговори за мен и в моя интерес да пазим и да защитавам моя интерес, най-вече като купувач. Така е, да. Ето, комисионната ми ще бъде по-ниска. Да, Факт. да. Но това, че аз съм успял да постигна, утре, когато седнат тия хора на една маса или пишат както знаем, социалните мрежи са доста развити. Има си групи, в които когато някой попита, препоръчи ми брокер, той му казва не просто лицето Хикс, защото така се предлагат масово, конкретна сделка, конкретни постижения и така нататък. Но, айде, окей, когато спестиш на някой пари, да, не е малко. Но когато го предпазиш от измама, в която може да загуби много пари, или стойност на имота, било то при покупка или продажба, било то при покупка на зелено, при която има доста други рискове, които могат да дойдат, включително и могат да ти скрият гледката към Витоша, ако решиш да взимаш имот с такава визия, или примерно може да има подпочвени води или строител, който няма да завърши проекта си, защото, знаете, има много примамливи оферти, включително без да цитираме конкретни строители. Имаме на измами, които купуваш с ниска цена зелено, после проекта се препродава, респективно ти нямаш собственост или ти връщат просто капарото, а ти си направил един безлихвен кредит към строителя за 5 години, а за тия 5 години парите ти са се обезценили с 70%. С някакъв процент, да, докато строителя работи с тях, все едно е взел безлихвен заем. Накратко, възможностите според мен за него... Ако ги върне, извинявай. Ако ги върне, защото ако ги има върне, много случаи, в които дори не ги връщат. Да. Накратко, според мен, по темата сферата на имотите всъщност е място, където средата предполага, че е възможно да има такива нелоялни практики, смея да кажа. По принцип, всяка една сфера може да съществуват нелоялни и, така да кажа, практики, но просто сферата с имотите, самия контекст, не само найеми, споменахме и за покупко-продажби, толкова много са променливите компонентите на една потенциална сделка и във времевия хоризонт, и в пространствения хоризонт, от покупка предварително на кафяво, както стана дума в първия епизод, ако не се лъжа, до ключ буквално. Толкова много са компонентите през целият този процес, че без съдействието на човек, който всеки ден се сблъсква с потенциални проблеми, подводни камъни, лесно човек би могъл да попадне в нелоялна практика, в някакъв капан, да подпише нещо, което не защитава добре интереса му. Момчета, аз ви предлагам да минем през конкретни аспекти на темата и може би конкретни обвинения към вас. Нещо, което така често се говори, често се спекулира за него. Нека да започнем от акцента, свързан с цената и с по-скоро вашата така наречената комисионна. Много често хората си казват, защо трябва да му давам аз толкова висока комисионна, при положение, че не ми върши кой знае колко работа. Нали? Първия мит, да развенчаем първия мит, свързан с комисионната. Висока ли е комисионната, която взимате? Ако не, защо? Какво се включва в нея? Защо ние трябва да уважаваме този процент, който на вас ви се дава? Така бих задала въпрос, защото трябва да го уважаваме това усилие и вашия труд. Директно казвам, някои брокери не си ги заслужават тази комисиона. И между другото, нещо тук и към колеги, и към клиенти, имайте предвид, това, тъй като аз съм завършил на българска филология, това ми е бакалавъра, да. Много ми прави впечатление, комисионна се пише с еднonna. Имайте го предвид, не се пише с двенната. Ако погледнете 90% от обявите, айде не са 90, 50% от обявите в имотните портали са написани с двенната, реално е с еднonna. Това е друга, доста дълга тема, която мога да обясня и кога се пише с двенната, но тук сме се събрали да говорим за цифрите, а не за буквите. Да. Има си стандарт, който е, за съжаление, както и преди съм споменавал, нямаме ясна регулация на пазара, законова регулация на пазара,
Но неписаното правило, което се знае, това са 3%, 3,6% за юридически лица, когато се начислява ДДС. Могат да се правят, разбира се, тези проценти могат да варират при различен тип сделки. Едно е когато продаваш апартамент за 100 000 евро, друго е когато продаваш индустриален имот. Или хотел, Хотел, за 5 тогава вече всичко е въпрос на договорка. По същия начин има и не винаги комисионната е свързана с процент. Често може на продавача да иска, да кажем, 10 единици. Ти му казваш, договаряме се така, че когато има горни цена, тази цена, на която аз мога да успея да продам имота, това е моята комисионна, реално. Ага, добре. Да, като респективно може да се сложи таван. Това говорим вече за по-скъпите имоти. Визираме хотели, индустриални имоти, складове, огромни земи и така нататък. Парцели, да. Включително вече има и къщи с доста сериозни цени. Като тук е много пипкава материята, защото реално може и продавача да печели още повече спрямо цената, на която иска да вземе. Договаряме с, примерно, казваме тези 10 единици. Аз мога да постигна 11 единици, обаче ако постигна 15 единици, вече между тези 11 и 15 си ги делиме помежду си. Да. Тоест имаме общ интерес да постигнем висока цена. Като тук имаме гаранцията, в която продавача няма да се полакоми, разбира се. Ако познаваш закона, ти си много по-добре подплатен и както това го изкоментирахме и преди това, когато можеш да говориш убедително за това, което те питат, това много повече ти помага и в комуникацията, и в печеленето на сделката. Така че тук това е едно от нещата, които ги имаме, че брокера трябва да е убедителен в работата си и това е също част от задължението му, което влиза в тази комисиона. Да познава закона, да познава спецификите да знае вратичките, така да абсолютно се каже. Да знае как да предпази клиента си от измама, как да му спести пари. Всичко се върти около парите. Това е ясно. Тоест плащаме една висока цена, сравнително висока цена за нещо, което на нас, разбира се, ни остава дългосрочен план тази инвестиция, така че ние реално погледнато даваме висока цена, обаче си спестяваме един куп други проблеми, свързани най-вече с имотни измами. В такива схеми може да се вкараме, че не е истина. Ти как ще допълниш аз бих темата с комисионната? По темата с комисионните. Заблуда е, че посредникът в днешно време трябва да бъде заплатен едностранно. Основно в днешния свят, в който има много брокери, много агенции, за да бъде представен по най-добрия начин един имот, много от нещата се вършат предварително, снимки, 3D-та, видеа, обработка, така че да изпъкне имота и да се вижда по най-добрия начин, да стигне до потенциалния клиент. Другото, което много често на посредника се налага да се случи сделката, което спестява доста време, пари, е да посредничи при изваждане на различни документи. Влиза в системи, вади документи, например, обезпечаващи собствеността на имота, съдейства много често и поема организирането и провеждането на преговори с банка за кредитни условия. Така че, в крайна сметка, ако един посредник успее и за двете страни да спести пари, време, разправи, това е добавена стойност, която следва да бъде възнаградена, следва да бъде поощрена, така че не виждам нищо лошо в това. Напротив, много хора биха предпочели да им се спестят всички разправи, но да заплатят комисионно. Тя е най-малкият проблем, когато работата е свършена и добавената стойност е на лице. В самото начало спомена нещо много важно, че не всички брокери си заслужават комисионната. Малко разгръщам темата към фалшиви брокери и фалшиви имоти, защото ти каза, че добрият брокер все пак трябва да познава много добре сегмента пазара, да ни защитава и да ни предпазва от грешните избори, съответно от измамите. Веднага ти задавам въпроса за фалшивия брокер. Как можем да разпознаем, че един брокер няма да бъде коректен с нас, така че да можем да се предпазим? И другата вметка. И двамата казахте, че много лесно можеш да станеш брокер в България. Едва ли не трябва да имаш харизма, талант, телефон и самочувствие. И без харизма се справят. Да, и самочувствие, за да влезеш на този пазар. Това означава ли, че
Например, аз ако искам утре да сменя рязко направлението и да стана брокер, мога да стана брокер. В България Можеш да пробваш да станеш. Може да Значи, пробваш. от така наречените фейк агенции, на тях имат различни принципи на работа. Един от принципите, който тук мога да го кажа като съвет към хората, които искат да станат брокери в бъдеще. Много внимавайте какъв брокер искате да станете и дали ще се развиете. Защото примамливите обяви, които споменахме в сайтовете за работа, в които пише 10 000 лева, евро и така нататък, които се обещават, има една приказка: не всичко, което лети, се яде. Да. Значи целта на тези агенции е не да ви изкарат парите. Значи парите сами трябва да си изкарате едно на ръка. Това се отнася за абсолютно всички агенции. Никой не ви подарява парите или занаята. Но тук идеята е да се доберат до вашия личен кръг от контакти. Защото, да кажем, ти имаш около себе си, всеки човек средно има около 20 по-далечни приятелства и средно около 10 плюс роднинствата. От тези хора винаги има някой, който продава апартамент, който купува и отдава или наема. Така е. Идеята на тези така примамливи обяви е, когато ти започнеш работа в такава агенция, ти директно си вкарваш своите контакти, твоята база. И тази база тя си остава. Не случайно клиенти ми казват: продължават 5 години след като вече съм си продал апартамент или съм спрял да търся, да ми звънат перманентно да ме питат. Ти си просто в една база с данни, от които започваш да те спамат непрекъснато, да ти досаждат. Но оставяме спама. Започват, примерно, твоя приятелка продава апартамент, ти си решила да ставаш брокер, те ти казват: да, ние ще ти дадем половината от комисионната, което варират тук на тези проценти, които се дават на агентите от агенциите, но тяхната единствена цел е просто да стигнат до твоите контакти, за да започнат да продават техните имоти или да купуват за тях. Като тук сами си преценете как да разберат въпросните хората, които искат да работят за някоя агенция, да се развиват като брокери. Попрочетете. Най-важното. Попрочетете в интернет, пише за всички. Марти, как ще допълниш за фалшивото брокерство, фалшивите обяви? Може би в имотите е най-видимо тази фалшива постановка. То за нас, за съжаление. Ние го виждаме, обаче хората, крайния потребител не го вижда. Да, и много често разбирам защо в един момент хората дигат ръце и казват: ясно, нали, всички брокери в крайна сметка има нещо скрито, има нещо, което не е нелоялно, усещам, че нещо не е както трябва, просто защото действително има фалшиви обяви, има, както казахме, нелоялни някакви практики, при които се подвеждат, заблуда и така нататък. Този сегмент какво е отличителното? Ти като ти се занимаваш с офисни площи, с корпорации, там ако имаш някакъв пример, даже може да споделиш. Смея да кажа, че за добро, в моя случай за добро, специално офисния сегмент е доста по-изчистен от гледна точка на подвеждащи обяви, на подвеждащи оферти, просто защото там все пак става въпрос за корпоративни клиенти, юридически лица, фирми, които много често и от двете страни са фирми, в крайна сметка. Измамата е по-трудна. Което измамата е по-трудно. От една страна правят се много дълбоки предварителни проучвания, така наречени due diligence. Има понякога доста често по-тежки екипи и от юристи, и от property менеджери, лизинг менеджери. Така че там всяка вид измами, не че ги няма, но са много по-ограничени. Да, не че бизнесът е по-предпазлив, може би. По-предпазлив е бизнеса, по-тежки са. В случая за добро има по-тежки тромови процедури във връзка с одобрение на даден проект, на даден договор, даден крайен срок за дадено нещо. Тоест, много често в крайна сметка при фирми паричните потоци са изцяло през по банков път, което намалява вероятността за злоупотреби. Тоест, в този сегмент, в който аз основно работя, за мое щастие, защото като цяло аз много държа и на моето име, и като цяло на чистотата на сделката и на средата, този тип заблуди са доста по-малко. Има повече прозрачност. Повече реални неща, на които може да се стъпи, и в крайна сметка
Става въпрос за фирми, които знаят как работи пазара. Като клиент, нали, човек, който предлага, човек, който търси, и се срещат и си говорят много често директно по При същество. работата с крайни клиенти периодично най-лесно стават измамите, за съжаление. Да, хубаво е периодично да правим тази разлика, че говорим както за жилищния сегмент, така и за корпоративния, защото при крайния купувач, ето аз за себе си, ако, например, сега искам да си купувам жилище, няма как да разполагам с инструментите, които има една корпорация за проверки. И това е много важно да се каже. И защото говорим за фалшиви брокери, за фалшиви обяви. Ето аз съм, пак казвам, задавам ви въпроси като един човек, който не е в детайлите, не мога лесно... Ти не трябва да си, ти си клиента. Не мога лесно да направя разграничение между една автентична истинска обява и между нещо, което би ме подвел. Как мога да направя такова разграничение, такава разлика? Разглеждам сайтове, как да сортирам и да отсявам истинското от фалшивото? Кои фактори на мен ще ми бъдат полезни и важни? И аз има само една 100% работеща формула. И тя е наеми си професионалист, който ще ти свърши работата. Това е до болка познато. Но чисто хипотетично, ако да кажем, тръгнала си сама да купуваш имот. Между другото, ако купуваш имот на зелено или от инвеститор, има и предвид, че комисионната, която ти плащаш, която ще се плати на брокера, няма да я платиш ти. Значи брокерите, продавайки имоти на зелено или от инвеститори и така нататък, в 99% от случаите те не взимат комисиона от купувача. Комисионите се взимат от строителите и от инвеститорите. Тоест строителя ще плати вместо мен тази комисиона. Ти нямаш никаква изгода да си купиш директно от строителя. И ще ти кажа защо. Защото когато, да кажем, отиваш в един строеж, в някаква зона, директно сама, строителят ще направи всичко възможно ти да купиш от него, нали? Защото нямаше алтернативи. Наемайки си агент, брокер, който да започне да търси за тебе, той може да ти каже не купувай от този строеж, защото този строител се слави с бавното си строителство. Има други порочни практики и така нататък. Той може да ти направи сравнение с цени. Може да ти договори за конкретно място, защото давам ти конкретен пример. Строителя Хикс строи сграда, в която казва, че има 3 свободни апартамента. Той реално има 30 свободни апартамента. Но той гледа да продаде тези, които са най-трудните за продаване. А последствие тези, които са по-лесните и с по-хубаво изложение, с по-хубава вътре структура, която е на апартамента, той ги оставя за след това и ги продава на по-висока цена. И тук точно агентът ти върши работата, която иначе ти, ако отидеш сама при строителя или инвеститора, няма да можеш да договориш тези неща. А ти няма да загубиш никакви пари. Парите му се плащат от... Записвам си една тема да направим в капана на строителя. Ето сега, докато те слушам, ми идва такава идея, защото ако съм решила сама да подхождам, това, което ще ми каже строителя, за мен ще бъде релевантно. Може би ще го подложа на съмнение, но въпреки всичко ще се опита да ме убеди по всякакъв начин. И едва ли бих се... Плюс тук има добавената стойност, която е опита ни. Значи аз ежедневно обикалям из София, следя какви строежи, как се развиват и така нататък. Значи, без да цитирам, все пак ако някой все пак иска да работи с читав брокер, той ще му даде тази информация, но наблюдавам нещо, което е така малко плашещо. Голяма част от строителите не изпълняват строежите си спрямо сериозни стандарти. Примерно виждам един и същи тип строеж, в който се използва по-тънка арматура, която остава вътре. Виждам по-тънки плочи, които после се скриват. Качеството на строежите. Виждам стена, която последствие се измества и я крият с гипсокартон, която вътре е с сложна половинка тухла и когато съседите ти кихнат, им казваш на здраве. Аз затова ви казвам, че ще направим един такъв специален епизод за капана на строителя. Обаче сега ще прехвърля топката към Марти, за да изследваме другия аспект на тази тема, кога брокерът е на ниво и кога не е на ниво. Хайде сега, как да разберем дали брокера, с когото си комуникираме и сме избрали, е достатъчно адекватен и отговаря на нашето търсене и интереси. Аз бих започнал с тезата, че малките неща говорят много повече, отколкото ни се струва на нас. Тоест, дори елементарни неща от рода на това как човек се отнася с вас като клиент, как общува с вас, връща ли обаждане, говори ли така възпитано, културно, адекватно, слуша ли ви активно. Тоест, когато го питате нещо и когато разказвате нещо от вашия контекст,
в който се намирате? Слуша ли ви активно? Вниква ли действително в вашата ситуация? Т.е. изгражда ли доверие по този начин с вас? Или просто се стреми да претупа по някакъв начин сделката, да вземе комисионната и да всичко да приключи? Тоест, отново стигаме до изграждането на доверие, как човекът общува с вас. При корпоративните среди там е още по-важно. Има един все пак корпоративен етикет, корпоративна култура, комуникация, как човек вирее в тази среда. Тоест, адекватно ли, особено когато става просто за по-големи сделки, по-големи клиенти. Нормално има менеджери, изпълнителни директори, менеджери, които боравят с огромни бюджети, с огромни суми, ръководят огромни екипи. И за да се доверят на някой посредник по дадена сделка, имат нужда да видят на среща също адекватно поведение, зряло човек, който действително може да ги консултира по сделката, не просто да им прати 2 снимки и да ги заведе в някой бизнес града. Така че, за да стои един посредник адекватно срещу вас и да знаете, че може да му се доверите, съветвам да се започне с преглед дори на по-малките неща, и стъпка по стъпка ще стигнете до това дали този човек действително може да ви свърши, да ви консултира истински, да му се доверите, за да ви направи, както спомена Виктор, сравнителен анализ на пазара, не просто да ви заведе в една сграда и да каже това е, което се предлага и нищо друго няма. Или да ви се скара, на мен се случва преди години, на мен се случва да ми се скарат, когато задавам някакви адекватни въпроси от моя страна като клиент. Аз не съм бил тогава да речем в този сегмент с имотите като посредник, но ми се случва да ми се скарат, ама защо не го направихте това, еди кога си? Или защо? Казвам, не съм знаел, че по такъв начин стоят нещата, нали? Затова сте вие като посредник. Така че този тип неща говорят много. Аз ви предлагам да минем към един проблем, който може би трудно би се разрешил поне у нас, и той касае регулациите във вашия сектор. Това засегнахме като акцент още в първи епизод. Защо и кой носи отговорност, защо няма такива регулации, от какво зависи да има такива регулации и по какъв начин те са полезни за вас и ви помагат. Той ще ви помогнат, отколкото обратното биха навредили на добрия брокер. Сигурна съм, че имате и добри примери, които може да споделите на нашата аудитория, в кои страни има регулации, как те действат, но оттам тръгнем. Защо у нас няма регулации в имотния сектор? Моя отговор е, че по-скоро явно не е изгодно на някой да има регулация в сектора. Значи ние отдавна го искаме. Има браншови организации и така нататък, които се стараят да направят нещо, но то е чисто пожелателно. Законово няма. Отдавна го искаме. Аз съм сигурен, че на нас даже не съм сигурен, убеден съм, че много ще ни помогне, ако има регулация на пазара, най-малкото, защото, нали, знаете, когато има регулация за каквото и да е, тези, които са плявата, остава някъде долу. Има ясни правила, които цичат директно. Така е, ще се въведат трябва стандарти, които общо приети стандарти, върху които ще стъпи целият сектор, целият бранш по този начин. Трябва всеки да носи отговорност за постъпките си. Значи не можеш ти да взимаш пари от някой за услуга, която му извършваш, а утре, когато се окаже, че не си свършил работата и човек е ощетен с огромна сума пари, ти да нямаш никаква финансова или наказателна отговорност за това, което си извършил. Защото ние сме и консултанти, както казахме, ние сме медиаторите, които трябва да стигнат в една сделка, но ние трябва да проверяваме всичките неща. Ние трябва да имаме опита, ценза. Значи не може, както го каза и Мартин, взимаш един телефон, слагат ги даже, докато това трябва да го изкоментираме, че повечето са свикнали брокера да го свързват с синьо сако, с розова или бяла риза. Ето ти може да си брокер. Това е хубаво. Тяхното едно такова тъмно синьо, една така корпоративна визия, всичките говорят по един и същи начин, с едни и същи заучени фрази. Значи това е окей, но трябва да го има брокера да мине някакво обучение. И то не просто да бъде някакво, а то да бъде свързано с сертификация, която да му дава правото да продава, да купува, да дава консултации. Да упражнява професията. Разбира се. Както за много специалисти има курсове, добре, сертификати. как би изглеждала една добре работеща и полезна регулация? Ние няма да я откриеме, ние няма сме създателите. Нека използваме плана на добре развити държави, в които има такава регулация. Значи аз лично съм голям фен на това как се случват нещата в Щатите. Примерно в България има едно общо наименование, което се казва брокер,
А там има две различни професии. Едните са, които са презентаторите, тези, които намират купувачите или продавачите, тези на практика, които тук са просто отключвачите, те работят за едни пари, и тези, които движат сделката нататък, те работят за коренно различни пари. Точно така. Едното е introduction fee, да го наречем, т.е. самия добавената стойност, това, че свързваш просто двете страни, а другото си е истинската посредническа дейност, която ти участваш действително в част от преговорите, участваш в документално оформление, участваш в изговаряне на цялостната структура на сделката, в контакт, управляваш процеса. Това, което много хора ги притеснява и ги разбирам напълно в България, е, че много често имат усещането, че никой не управлява процеса. Тоест, едната страна си дърпа към тях, другата страна си дърпа към тях, но няма някой, който да управлява целият процес като стъпки, като времеви хоризонт, така че и двете страни да знаят как се движим, докъде сме стигнали, какво е необходимо на този етап, какво е необходимо на онзи етап, какви документи и така нататък. Тоест, кой на какъв етап се намесва като юрист, като свързани лица. Това е, което притеснява повечето хора, а това би могло да се реши с такъв тип преговори. Тоест, у нас това се припокрива и брокера с човек, който само свързва двете страни. Припокрива се. За съжаление, голяма част от така наречените брокери в България са точно свръзката. Те са едни отключвачи, които само отива, отваря и после чака да си вземе комисионата. Значи, много често имам случаи, в които мои клиенти ми казват, тръгваме вече, стигаме до сделката, минаваме предварителен договор, и те се изненадват, че ние не искаме да ни се плати комисионната на предварителен договор. По принцип, правилото, което е неписаното правило в имотния сектор, е, че се плаща комисионната на брокера на предварителен договор. Ние обаче, не казвам за всички, казвам от моята си гледна точка, аз как работя. Аз работя, когато свършиме цялата сделка. Плащането става, когато се финализира сделката, когато всичко се изповяда. Има много проблеми, които могат да се появят между предварителния договор и крайното изповядване на сделката. Mm-hmm. Да. И точно в този момент идва нашата работа, защото нашата работа не е просто да отвориш един апартамент и човека, който е дошъл и го е харесал, да реши да го купи. Стигаме на предварителен договор, който в повечето случаи е типов, но да, тук е работата на юриста, който трябва да подготви договора спрямо конкретния имот, спрямо конкретните специфики, които ги има вътре. И вече след самото изповядване се плати. Да, много колеги в момента ще скочат и ще кажат, че не трябва да се плаща при предварителен договор. Това е избор на всеки. Аз съм на мнение, че когато работиш за някой, ти трябва да устояваш интересите му до самия край. Имал съм случаи, в които съм представлявал едната страна, било то продавач или купувач. На срещната страна идваме на финалното изповядване на сделката. Тя е работила с брокер, брокера го няма. Питам къде ми, платихме му и няма. И хората са в небрано лозе при изповядване на сделка при нотариус, при което могат да възникнат много проблеми. И те имат въпроси. И аз съм стигал до моментите, в които аз, независимо, че не работя за тези хора, аз им помагам със своите знания, за да може да се финализира сделката, защото общ интерес на практика да стигне сделката. Да. Техният брокер, на който са платили не малко пари, вече... Я да кажете, често ли ви се случва така, ви се обаждат клиенти, които са били при един брокер първоначално, обаче нещата не са доведени до край, сделката не е до край и съответно искат от вас помощ в последните етапи. Често ли ви се случва такива неща? Има такива случаи. Ние следваме и един, така да кажем, етичен кодекс. Значи аз имам едно златно правило, и което е никога не трябва да крадеш клиенти на колеги. Визираме тези, които са наистина колеги. Разпитвам конкретния клиент, който се обадил, за какво става дума, какъв е бил проблема. При кого е бил. При кого е, да. Както казах, ние за толкова години сме се научили да знаеме кои са основните читави играчи на пазара и така нататък. От играчи визирам агенции. Свързвам се с колегата, казвам, значи в тези случаи аз казвам директно на колегата, пробват се да те прескочат. Или има не малко случаи, в които идват с агент на оглед при нас, ние сме при продавачите, и после самия частното лице се пробва да прескочи агента си при нас. Тук е много важно, че трябва да имаме вътрешна етика, която е помежду ни. Ние директно си се обаждаме, на други му казваме, опитват се да те прескочат и разбира се им отказваме на тях. Но да, конкретно на въпросите, което е, за съжаление има много неадекватни брокери, които не вършат работа като такива. Те са отключвачи. Или както това го изкоментирахме свързано с телефоните. Телефонна централа. Да. Просто.
Тук преди да започна да записа го изкоментирах. И аз ви предлагам, тъй като вече засягате темата за качествата на брокерите, да преминем към финалния ни сегмент на разговор, който ще бъде да обобщим стъпките, през които минава истински добрият брокер. Какво прави той? Може да си подавате даже двамата топката в тези стъпки, така че да обхванем максимално въпроса. За добрия брокер. Мартин? Ние двамата тук сме симпатяги, така че на първо място трябва да имаме харизма и да не сме скромни също. Между другото, скромността не е качество на брокера. Въпреки, че краси човек. Въпреки, че краси човека, трябва да има човек все пак самочувствие и да действа с размах, да го показва ежедневно. За мен е много важно, ще се върна отново на правилните въпроси, които трябва да зададе брокера. Това е ключово. Още от първата секунда, от първия момент, правилните въпроси да се ориентира какво действително си представя клиента, че търси или че иска да намери. Това е ключовия първи момент за мен. Аз ще дам един пример, който съвсем пресен ми е. Клиент, който има доста имоти в България, обажда ми се и ми казва така и така, в индустриален имот става дума близо до Пловдив, голям парцел, казва ми, тук един брокер местен ми предлага 45 евро на квадрат. Това добра цена ли? Аз казвам, гледай сега, ако ти отговоря веднага с това, значи това абсолютно не кореспондира с начина на мислене моя и изобщо общо приятата норма. За да отговориш на някой веднага, значи не си професионалист. Трябва да провериш пазара, трябва да знаеш всички неща. Така че на първо място слагаме, че трябва да се проучват нещата, за да можеш да отговориш правилно на въпросите и да направиш правилното предлагане. Респективно, аз тогава не погледнах само какво се предлага в момента. Този имот е много специфичен. Трябва да погледнеш веднага разпределението на имота. Трябва да видиш какво има около него. Защото може един имот тук да струва една цена, а тук в същия район, само защото около него вече са купени други имоти, в тях са направени логистични бази на Kaufland и на Lidl, този имот да струва много повече, защото той е ценен за тези двете. Те могат да разширят, а те ще разширят със сигурност или някой от тяхната сфера иска да го направи. И реално след проучването, което направих, което не ми отне един ден, защото трябваше да видя какви сделки са реализирани. Това са данни, до които истинския професионалист трябва да има достъп. И респективно хората те си мислят, че това, което виждате, върха само на айсберга. Ние реално надолу има много огромна структура, която е чисто информационна, за която си и плащаме. Значи ние, за да получим някаква информация, ние инвестираме време, знания, пари. Респективно се оказа, че за въпросния клиент, което ще бъде доста голяма разлика в цената, между 65 и 70 евро на квадрат. Така че той от този имот, това са за стотици хиляди, които ще загуби, само защото ако се беше доверил на някой, който му дал една оценка, местен брокер. Така, харизма, проверка, проучване, Марти? Сравнение, действително, обективна информация, сходни оферти, с сходни параметри, това е ключово, без него. Познаване на пазара, със сигурност трябва да познаваш много добре пазара. И между желанията на клиента трябва да се направи разлика с това, което е постижимо. Тоест, желанията може да са много, но какво реално в момента е постижимо на пазара? Независимо дали си от страната на продавача или от страната на купувача. И това, което аз виждам като много ценно, поне от целия разговор, че брокера може да управлява и целият процес. За един купувач това е супер ценно. Значи, колкото се може по-малко да ме занимаваш с нещата, от които аз не разбирам. Тоест може да го добавим това нещо към качеството на добрия брокер, нали така? Факт е, нашата работа да знаеме материята. Не е просто да я знаем. Ние трябва да знаем всяко кътче в нея и всеки потенциален проблем. Вече, за да не стигнем до проблема, ние трябва да сме го изключили още преди това. Къде се намесва психологически аспект? Защото аз, да кажем, може да съм от тия купувачи, които не съм решила, че искам да си взема съответния имот. 3 седмици по-късно решавам, че не искам този имот. Пак ще отговоря с пример. Значи един лекар ми се обади преди 2-3 седмици някъде и каза, искам къща до 1 час от София. И аз му казвам, гледай сега, това има много такива къщи. Дайте да направим, да изчистиме какво точно ви трябва. Ми вика, не знам. Говорихме. Аз тук, работата на брокера е ти да го насочиш. Той няма точна представа какво иска.
Казваш му, ето го казва се, аз не му препоръчвам примерно частта, която е към Перник. Защо? Не просто да не е хубав района. Чисто за да влезне в града, ще мине през страшни задръсти. Логистичното. Така, Перник е земетръсна зона. Значи никога не знаеш, като си построиш къща, какво ще се случи там. Респективно тук той няма ограничен бюджет. В конкретния случай. Бих му препоръчал друг район да се стигне. Да, Перник може да се вземе в тази област, ако искаш, примерно, по-нисък бюджет да постигнеш нещо. Със сигурност ще има хора, които ще скочат срещу мене. Но аз винаги правя тази съпоставка с това проучване. Гледам какво население живее в конкретен район. Да. Гледам какво той иска. Иска да има градина, в която си отглежда зеленчуци. Респективно не трябва да е с място, където почвата е благодатна за това. Трябва да има вода, респективно бояна. Изложението също така, нали? Ако искаш да отглеждаш нещо, изложението така е много но важно. ето даваме пример. Бояна. Вие знаете ли, че една сонда, ако трябва да се набие в Бояна, има цените стига до 450 евро на метър, защото когато сондата попадне на морена, а морената е плътна скала, там вече цените са страхотни направо. А тази сонда може да бие на 30 метра надолу само в морена. Респективно това са огромни пари. Някои пъти на по-дълбоко се налага. Да, не, 30 метра е малко. 30 метра принцип, аз говоря, когато е в морена. В авионната зона Нови хан, чак на 98-9 метър излезе вода. Да, но там хубавото е, че няма морени. Да, може да си представите, нали, това такъв кост предполага. Да. Ами, момчета, пак така сериозно напредваме с времето и преди... да. Ние май в самото начало трябваше да си заложим малко така продължителност повече за нашия подкаст, ама хайде, нали, ще го мислим в процеса на... Нека сме гъвкави. На формата, да бъдем гъвкави. Аз ви предлагам преди да преминем към финалния въпрос, който ще бъде свързан с темата ни безполезни ли са брокерите. Помислете си как да ми отговорите. Преди това ще обявя и нашият имот на фокус за днес. Тази седмица в рубриката Имот на фокус ви представяме сграда в квартал Симеоново с обща площ от 586 квадратни метра и собствен двор от 400 квадратни метра, която се предлага както за продажба, така и под наем на отделни етажи. На партерното ниво е разположено помещение с площ от 83 квадратни метра. Пространството е подходящо за пилатес студио, йога студио, кабинет или друг тип дейност, като около сградата има свободни места за паркиране. Вторият етаж е с площ от 137 квадратни метра и предлага просторни помещения и много естествена светлина. Третият етаж е с площ от 176 квадратни метра и разкрива красива панорамна гледка към София и Витоша. На последния етаж се намира апартамент с площ от 190 квадратни метра. Благодарение на височината и изложението, именно тук панорамата е най-впечатляваща. Едно от най-силните предимства на имота са гледките от горните етажи, както и бързият достъп до околовръстния път и центъра на София. Сградата може да бъде закупена или наета, както на отделни етажи, така и като цял имот, според вашите нужди. Ако разглеждате възможността за покупка на цялата сграда, до 15 август има специална пакетна цена за зрителите на подкаста 1 милион 377 хиляди евро вместо 1 милион и 500 хиляди евро. Повече информация за имота ще намерите в описанието под видеото. Имахте време да си помислите малко. Как ще ми отговорите на въпроса дали се чувствате безполезни? Значи пазара сам регулира кои са безполезни и кои са полезни. Със сигурност аз мятам, че има безполезни брокери, но те не заслужават да бъдат наричани такива брокери. Когато има регулация, тя естествено ще помогне тези, които не заслужават да изчезнат от пазара, а тези, които заслужават да останат. Тогава вече мога да отговоря така, от гледна точка на бъдещето, че тези хора си заслужава да присъстват в процеса ви на покупка. Включително и сега ги има, но за да стигнете до истинските, които ще ви свършат работа, питайте, проверявайте и така нататък. И най-важното, натрупайте впечатления в пряк контакт. Не се доверявайте на 100%, просто защото някой ви е обещал нещо. Споделям мнението, че пазарът е мощен регулатор за всяко едно нещо, така че пазара ще
ще изчисти тези, които не са особено полезни, ще остави тия, които са много полезни, но съветът ми към всички е: изисквайте добавена стойност от вашия посредник. Ако не ви хареса, сменете го, поискайте друг, намерете си друг. Имате право на това. Така че търсете такъв човек, който да ви е полезен на вас за това, което вие търсите, за това, което вие си представяте и имате като очакване. Ами много ви благодаря. Аз съм сигурна, че бяхте много, много, много полезни и дадохте много ценна информация по тази тема. Наистина много важна. Много честен, много открит разговор беше този и съм сигурна, че имаме само да надграждаме в този подкаст и ви обещаваме да има още такива интересни и полезни най-вече за вас теми. Ако този епизод ви е харесал, моля споделете го, ще намерите, разбира се, информация и за предишното ни издание. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересно и полезно съдържание.